И сега към едни други спорове, не между хора, които искат да спят, за да ходят на работа и такива, които се веселят, а между синдикатите и работодателите. Включително имаше и обиди с думички като търте и сравнение с трите прасенца, що се касае синдикатите, включително и наричан от страна на работодателите на синдикатите като вредни за държавата. Отглеждаме търте и също изречение, което чухме през изминалата седмица. Поводът за това беше намерението да отпадне така наречената добавка за стаж. Бизнесът иска да отпадне. Синдикатите не просто са против отпадането, а заплашиха буквално с революция, с масови протести. В студиото е Божидар Данев. Поканихме го, защото вчера имаше нов епизод от тези преръкания. Здравейте! Добър ден! Добро утро по-скоро! Направо си е добро утро, макар че са рано станалите като нас, но зависи, това е друга тема. Тъй като ставам много рано, обикновено ставам към 6-6.30, така че да е добър денят. Да е добър денят. Вчера поискахте, ще избягам за малко от темата за добавките за стаж. Вчера поискахте намаляване на минималната работна заплата и то на среща при представители на кабинета. Нямало е такъв момент. Какво имаше? Нямало е такъв момент. Вчера беше много конструктивна срещата. Това, което вие казвате, разбира се, действително ние бяхме последните няколко седмици доста агресивни като работодатели. Но тази агресивно беше предизвикано от 2 години. Едно силно, остро говорене, изключително само за доходи от страна на синдикатите. За нищо друго, освен само за доходи, без да се съобразяват с ръста на икономиката, който е твърде скромен, сравнени с ръста на работните заплати в страната. Аз ще ви приведа някои числа. За миналата година ръста на средната работна заплата е 9,8%. Ръста на брутния вътрешен продукт е само 3,6%. В допълнение на това да ще ви кажа, може би българските зрители не знаят, че имаме срив в инвестициите. Дори в първото няколко месеца вече са на минус. Инвестициите от не просто точка, малко, а са на минус. На минус. Всички тези обаче да, показатели. Така че качили и ние вече решихме да излезем по-остричко, тъй като към синдикатите, тъй като все пак следствие този натиск на синдикатите в последните 20 години в България извън Европа. Защо извън Европа, какво му питате? И вчера това, което говорих с министър-председателя, за който така доста разумно ни каза, дайте да не прехвърлим напрежението между партиите, които имаме в парламента, да го прехвърлим върху работодатели и синдикатите, тъй като общо взето в последните години имало е разбирателство между нас. Особено с някои от организациите. И ако преценяваме, разбира се, трябва да има подобно разбирателство, но ние не можем да бъдем извън Европа. Само едно уточнение обаче. Изброихте изключително много показатели. Нулеви, не просто нулеви на минуса инвестициите в България. Брутният продукт, икономическото развитие, повишение на заплати повече отколкото като паралел може да бъде направен. Не съобразено с обществената позиция на труда. Обаче, един честно трудов работник, каквито има много в момента сред зрителите ни, защо това трябва да ги засяга? Госпожа Цолова, защото трябва да са виновни, че има ниски инвестиции Цолова, и чуждестранни в България? Вижте, България е един много странен правно, икономически и социален феномен в кавички в Европа. Аз ще ви изброя само в нашата сфера колко сме извън Европа. Освен, че сме извън Европа, освен с ниски доходи, заплати. Ама ниски заплати по нисък доход, първо кажете, по нисък БВП. Първото нещо, което е по нисък БВП. Извинявайте, тъй като непрекъснато ни сравняват с Румъния, в последните 7 години Румъния брутният вътрешен продукт на глава от населението е нараснал с 30%, а ние ги би изпреварвахме преди 7 години. Само това ще ви кажа. То, за да произвеждате, за да говорите за доходи, първо да говорим за производство. Разбирам и за ръст. Но защо така, един ще ви кажа, честен работник добре, трябва да е виновен за това, че правителството не бори корупцията, веднага, за да няма чужди инвестиции веднага и за да може икономиката да не е толкова зле. Сега, защо не сме Европа, първо, което искаме от министър-председателя и от целия кабинет, които бяха
за наша радост и господин Дончев беше там, вице-премиера, и господин Симеонов, и Влади Горанов при този разговор вчера, който продължи 2 часа и 15 минути. Той беше конструктивен разговор. Значи в България е единствената страна в Европа, забележете, единствената страна в Европа, в която има минимални осигурителни доходи или минималните прагове. България е единствената страна в Европа, в която има доплащане на класове. България е единствената страна в Европа, която административно, без механизъм, никакъв механизъм, се определя минималната работна заплата. България е единствената страна в Европа, в която се определя минимална пенсия административно. България е единствената страна в Европа, в която има таван на пенсиите, административно определен. Искате ли да го изборявам и в другите области? Тоест, България се превръща като че ли нещо изключение от Европа. Някаква различна страна, и това е под натиска, за голямо съжаление, на голяма степен и на синдикатите. Тоест, не искат да бъдеме това, което са другите европейски страни. Обаче има един голям въпрос, да, който е поставен на масата, откакто избухна така наречения Суджук гейт. Вие, работодателите, имате ли информация по места работодатели да са притискани от местни велможи, партийни представители, партийни величия, да бъдат ракетирани, да се отчитат? Да. Готвиме подобна декларация, госпожа Цолова. Не просто декларация, да, конкретика. Ще влезете ли в конкретика? Да, кажете, веднага, Добрич, веднага ще ви кажа, да, веднага, веднага ще ви кажа следното нещо. Аз вчера заявих по Bloomberg, телевизията Bloomberg, че това нещо, което се откри, не знам дали е поръчково или не е поръчково, което е тъй наречената афера Суджук, или както искате да наричате, ще така е, като че ли стане нарицателно, е може би върхът на айсберга, и прокуратурата трябва да почне да бърка малко по-надълбоко, да провери дали това не е система, а е само единичен случай. Едни от хората, които могат да кажат случай, дали това е система, така, са работодателите по места. И това, което и ние препоръчахме, които препоръчваме на прокуратурата, първо да провери как са оборудвани офисите на всички партии, кой е платил, което лесно може да бъде проследимо. И дали този натиск върху бизнеса, забележете ли нещо друго. Също да се провери каква е връзката между обществените поръчки и между тези хора, които са обзавеждали тези офиси. Така че това са неща, тази корелация, ако излезе наяве, тук ще говорим за една система. От една страна прокуратурата хубаво да провери, но вижте, трябва ли тези, които са натискани, да говорят преди всичко? Това трябва да стане. Обществена тайна е, че всички партийни групи, които така или иначе вземаха властта, сменяха целият апарат и в общините, и надолу, и в държавните дружества. Сега, например, върви смяна също на ръководствата на държавните дружества, което е нормално винаги своите хора да назначат. Тоест, този ефект не е отслабен, който е свързан именно с работата на съответните партийни институции. И естествено, разбира се, може би някой има така като господин от Народното събрание, малко може би са прекалено вече отишли престъпно към подобно нещо, отколкото да кажем за един обикновен натиск. За Живко Мартинов, разбира, за депутата от ГЕ. Да, така че отново казвам, това е само върха на айсберга. Имате ли сигнали? Ама наистина последен въпрос. Да. Сигнали да са искани в натура? 4 имаме, тона суджук? Не, 4 или тона, нещо друго? Не говорим или за натура, но, натиска до нас идват много сигнали, които, разбира се, ние не ги споделяме. Тъй защо? Като до сега, защото прокуратурата е била безучастна. Ние, ето сега има прецедент. Аз предполагам, че сигналите към прокуратурата ще нараснат. Да, защото от хората, които са натискани, показва, зависи, че вече и прокуратурата стъпка, по един или друг начин е решила, може би подкрепена от изпълнителната власт, но прокуратурата ще трябва да почне да проверява тези неща, които много е лесно да бъде намерена корелацията между тези хора, които взимат публичните, които харчат публичните средства и фактически взимат обществените поръчки. Лесно е. Да, ще... вижте, госпожа Цалова, ние даваме често, даваме схемите, сме предоставили схемите за корупция, които говорим за не за десетки, за стотици милиони.
пълна глухота. Представили сме ги, излагали сме ги на конференции. Няма чуваемост. Нулева чуваемост. Има бездействие на властта. Искате ли да ви кажа най-широко ширещата се корупция, която е в обществените поръчки, където говорим за гигантски пари в областта на строителството? Кажете. Каква е практиката? Простата практика, което държавата не хае, разбира се. Тоест, не хае независимо от нашите сигнали. Да се самосезира. Ето, независимо от сигналите. Обществените поръчки са печели от дадена фирма, която изпълнява закона за обществените поръчки и обявява предварително, че тя изпълнява 70% от обществената поръчка и 30% под изпълнители, които е задължена да ги обяви. След това обаче тази голяма фирма прехвърля изпълнението на една куха фирма, която никъде не се регистрира, независимо от закона, нито в агенцията по обществени поръчки, която назначава десетки малки фирми да изпълняват поръчката. Нито ГИТ, нито агенцията за финансов контрол, никой не проверява действително кой изпълнява поръчката. След това на тези фирми не се плащат. Обръщам се и към нашия омбудсман. И на практика, вие тръгвате малките фирми, които изпълняват големите поръчки, няма, трябва да съдят кухата фирма. И при високите такси... Добре. И оттам не се знаят къде отиват финансовите потоци. Понеже са разказвани потоци от медии подобни схеми, знам, и вие сте сезирали прокуратурата, на вниманието на прокуратурата. Не, прокуратурата не сме сезирали с подобна схема. Ние сме сезирали, извинете, държавните структури сме сезирали. Никакъв отговор никакъв няма. Никакъв отговор. Благодаря ви. Аз и обещам, че тази тема ще продължим. Съжалявам много, продължаваме. Това са образования, които във всички случаи не са най-добрите образования в страната ни. И с помощта на медиите трябва тия неща да се променят, така че ние обещаваме няма да мълчим. Имам смелостта да ви ги кажа, може би защото сега има смелост прокуратурата. Дано да има, наистина. Да. По една съвсем